хора, сега е днеска Джечо мое напробваме лава бер напитки. Тая Джечо ми га пи, брат би. Няма как. Почвам тая, Джечо са първ път да га пия. Хора, това е 10 от 10. Право 1000 от 10. Сега почвам и с тая. Ето почваме на здраве всеки, който пи лава бер. Хора, това е 1000 от 10 пак. Ето 1000 от 10. Почвам и то, Джечо най-много Дани го пи. Хора, и то е 1000 от 10. Не знам Дани защо го пи толкова много, но... Няма. Тия трици са 10 от 10. От мене, като си взема нови напитки, да ги пробвам пак заедно. Здраве, който пи лава бер. И от мен чао.